Нещо наистина много любопитно. Се наподобна на сюжет от живота на митичните наркобарони Пабло Ескобар и Ел Чапо се разиграва в небето на Турция, когато малък самолет тип Чесна излетя от България и хвърли наркотици до границата край градчето Кръкоарели. Сега, това изречение е написано от колегата Захари Белчев от вестник Телеграф, който направи разследване по случая. Здравей, Захари. Здравей. Кажи ми първо, как стигна до тази история? За какво става дума? Звучи наистина като сюжет от филм. Ами да, и то наистина е по такъв сценарий. Като това нещо се прави не за първи път. Това е една от поредните такива случки. Значи имаше една много нашумяла, ако така зрителите помнят, с един самолет, който беше прелетял през 6 държави от Източна Европа и кацна на летището до Търговище. Той се оказа бракуван. В него имало 4-5 човека, които са неизвестни кои са. И се оказа, че имало някакво количество наркотик, което също не е установено какво е. И последните данни за него са, че е трябвало да достигне Турция, но с нещо повреда го принуждава да кацне на старото летище в Търговище. Това беше най-нашумелия случай. Иначе има още няколко и те са от тук последните около 2 години. Горе-долу от 20-21 година насам тази практика поне се получава. Като до сега беше с самолети тип Чесна, този път е с хеликоптер случай. Тая практика само от България към Турция ли се случва или имаме случай обратното? От Турция към България, т.е. на българска територия влизат ли по такъв начин наркотици или ние не знаем просто? По-скоро минават към Турция. В смисъл има някакъв такъв канал, който тези наркотици не се внасят, да кажем, от Латинска Америка, нали, по класическия маршрут с корабите. Това са от лаборатории, които са тук на Балканите. Сега дали са български, дали са някъде в региона, но след това се прехвърлят по този начин към Турция. Те го знаят вече. Там стриктно следят в този район на Кърколяри, това Лозенград, в Одринска Тракия. Там има достатъчно постове на жандармерията и реагират много бързо, но номерът е, че те летат наистина много ниско тези летателни средства и са трудно ловими за радарите. А какви количества могат да пренасят? Имаш ли представа? Пабло Ескобар е пренасил с стотици килограми. Тук за какви количества става въпрос? И те също могат, зависи колко курса правят. Все пак това са малки летателни средства, не са големи самолети, но ако правят всяка седмица по един курс, сами може си представите за какви количества става въпрос. Сега не е ясно, в смисъл колко са засечени и дали всичките ги засичат. В момента са официално поне има засечени, мисля, че... Връзката май ни прекъсна. И последния сега е спорно, че е летял от България. Още не може да се установи откъде е излетял. Сега казва, че от Гърция, само че гърците отрича да е литнал при тях. Така че още се установява откъде точно е този хеликоптер се е озовал в Турция и след това се е прибрал на къде. Което е малко странно. В кого трябва да търси вината? В българските власти, в турските и в двете едновременно. Никой тук ли не разбира, когато излита хеликоптер, лети към чужда граница, преминава чужда граница? Ами, значи, те по принцип, ако спазват изискванията, нали, те си има процедура, които трябва да се лети, но когато просто излетят и са на така ниско разстояние, самите, като радара успе да ги засече, вече е късно. Те затова го правят по този начин. Сега за вина трудно може да се каже, защото е нова, тя не е нова схемата, но е нова за тук, за нашите ширини, като реализация и може би просто трябва сега да са по-подготвени вече да успяват да ги проследяват в реално време. Все пак ето турците са успяли да го прихванат по някакъв начин. Те всъщност
До сега случаите от Турция успяват да ги прихванат техните радари, нашите тук не ги засичат. Това, така, че... легални машини ли са? Имат ли всички лицензии, всички документи? Или по-скоро са... В материала ти видях, че онзи самолет, който беше намерен преди време в България, идва от Литва, той е бракуван там, няма документи? Точно, да. Да, те по-вероятно са такива бракувани, които са заличени такива обуви номера и по начин са по-трудно... за установяване, защото иначе всеки един самолет, хеликоптер, той си има съответния номер и дори да ако е нерегламентирано прелетял, след това като се засече, се открива кой е собственика му, вече по собственика могат да стигнат до и до извършителя евентуално. По този начин, като е бракувано, то се води, че не лети, пък то си лети всъщност. За какви наркотици става въпрос? Имаш ли представа? Разкрива ли разследването за какъв вид опият? Последният случай беше марихуана. Преди това имаше кокаин. Сега за този новия вид фентанил, който се появи тук и във Варна. Така че общо взето. Този род, те синтетични, но те са, пак ви казвам, това са наркотици, които се правят в лаборатории на територията на Балканския полуостров. Те няма логика да ги карат с кораби от Латинска Америка и после да ги прехвърлят с хеликоптер в Турция, защото те могат да си ги пуснат с лодки. Тоест не става въпрос за транзит от Балканските. Не, става въпрос за производство на различен вид наркотик, които се произвеждат в лаборатории и в България, и в други тук страни с региона. И добре. След това се прехвърлят към Турция, за да могат вече да се разпространяват. Благодарим ти, Захари. Чакаме те след твоята почивка в студиото да ни разкажеш малко повече по темата. Благодаря, аз с удоволствие. Сега се прехвърляме към